Здравейте, хора, добре дошли в ново видео. Данес съм качвал доста преди много. Имаме тук нов самолет в Project Fight и това е Boeing 777. И днеска мисля да го покарам. Я да видим на коя авиолиния имаме Air France, Air Canada, American, British, Emirates, Kuwait, Swiss, Turkish, Air India, Boeing 777 и това. Air Astral, Japan, KLM, Chatai Pactic, Etihad, United, например, Etihad, ето. Chatai Pacific имам предвид, просто така съм свикнал да го казвам. Air China. Между другото аз Air China съм виждал на A330, кога се връщах от Виена, видях една. Но е това, толкова ли брейваме. Ева Ер, Корен. И да, и днеска като за тестове мисля да караме ето това, Boeing. Защото, що не? Може би ще се спомнем на Лондон гето и ще летим до Менорка. Гейт 201. Айде. Имаме ли ATC? Добре. Имаме ATC. Да, не мога да пиша си, защото клавиатурата ми е скапана и лаптопа ми. Защо? Ето това е как изглеждат камерите. Тук тази камера е толкова неудобна. Иначе айде са. Иначе харесвам и Боинга. Мисля ето. Да, толкова апдейтове има са. Я да видим. Ейте сито ще ми даде ли такова. О, имаме тук Луфтханза 320-ка. Ма аз съм с доста по-големия. Трябва да използвам тъчки и борда ми, за да пича. Окей, можем вече да тръгнем. Ти, който стоиш едно друг, да се признаме чувство. Иди ли го, ти малко добавя една 340-ка. Обаче сега добавих Boeing 777 или Boeing 37. Окей. Така, клапсовете са пуснати. 20% може ли да е така? А, да. Другия ми двигател още се стартира. Въпрос. Сега вече можем да тръгваме. Офтфайт си толкова ли е тъпо? Трябва още малко да дам назаде. Какво направя, освен да малко да пъшбакне до тук? Окей, така. Време за тръгване. Да. От кога минаха 4 минути, бе? Ако стоеше да така, е доста тих самолета. Обаче, така е доста шумит. Очаквай да намаля, че съм с 30. Брато е, това е ATC, нормално ли е?
Между другото, познайте коя дата е. Ако знаете, пишете долу в коментарите. Ако си така, не чуваш нещо, обаче ако си така, чуваш. Колко скоростта за излит е? 125. Доста по-висок е отколкото късна. Ей, защо не летим по-скоро до Гран Карина? Защото това за момент има доста висока скорост. Така, включваме на автопилота и сега един. Така. Окей. Да с хейн сме готови, по-скоро не сме. Трябва да сте и при Боже, аз вече съм с 20 км, колко добър е той самолет. Аз като цяло не знам, но обаче това е доста лесно. И сега минаваме покрай Саутхемптън, значи Боинг 777. Окей, това не е това. Ето така. 3800. Перфектно! Сега е време да се свием до 350. Това мисля, че ще е добра скорост. Там е Боа Виста, обаче ние сме спрекалено голям самолет, така че не знам. Ето, готово сме. Тук е толкова тих самолета. Не се ме трябва. Трябва да вдигам флапско, че забравих. Колесиците не съм, ама флапсовете съм. Така, тук имате контроли. Ето то. Надявам се да разбирате английски, защото... Да. Менорка е там. Топор. Надявам се скоро да пристигам. Тук малко се чуват двигателите. Между другото, не питайте защо стрелката ми е така. Аз просто си я промених, защото искам. Много FPS имам. Не чак толкова много не е. Падна ми. Кога ще стигаме за вода? Опа, трябва вече да апроучвам. Окей, време. Нещо ще е добра идея вече да апроучвам, защото по-скоро да се приближавам към пистата, защото мисля, че вече е време. Не виждам нищо, ма. Окей, мисля, че виждам летището къде е. Виждам го, виждам го, виждам. И стига се ми става! Лапсове то. Т-о. Лапсовете са в позиция за кацане. О, ето, виждам пистите вече. Айде да се приближаваме. Окей, може би ще е добре вече да пусна колесниците. Айде, имаме колесници за кацане. 50, 40, 30, 20, 10. Опа. Опа. Не беше зле кацането. Но пък вижте колко бързо спря. Вижте просто колко бързо спяхме. Ето да ме налага малко, да се спрем. Ето да си сложим флапсовете горе. И вече пристигнахме на Гран Карина.